What a mediocre attention whore I am! Inglourious Кънт с новия епизод за Disaster Movies. Повода да направим този епизод е шибания Сан Андреас с калата, който ще влезе в ролята на Брус Уилис, ще се опита да спаси света при поредната катастрофа нали, в световен мащаб, който очевидно се случва само в грачето Сан Андреас, а никой не му пука. Не, сигурно ще има сцени с Париж, Лондон, там унищожаването стандарт, но както и да е. В феноменалното, яко неразрушено студио, все още на Киров Хай Енд, сме тук с трудолюбивия, дори в неделя, илюминат Владимир Апостолов. Харесвам как ти стои каската, придава ти допълнителен интелект. И го докосна за бицепс. Да, и го докосна за бицепс. Повтарям, Владимир Апостолов, да не си помиш, че е лапсус. Познатите God Not Found, благо е Джизъса. Благо Джизъса! И Димитър... Само да разказаш един дето не го беше чувал. Но... Да, да, това е благо Джизъса без лоботомия. И, да, и без татуировки. И Димитър... Дринов? Той е не специален. Той е глупав, да. Дженерик. В момента, да, има кадри на срутването на Сан Андреас и това е страхотно. Това е, защото скалата се е подхлъзнал, паднал и паднал града с него. Да. И с него, да, надяваме се да не му падне кариерата, защото все пак... Тя никога не е била горе, за да падне. Той снима страхотни филми, той участва в Бързи ярости. Продължаваме. Да, само Сан Андреас не е градче, копале. Какво е? Няма значение. Пука ли му е някой? Не. То не е ли фикционално, бе? Така. Окей, продължаваме. Значи, принцип GTA Сан Андреас, оттам знаем Сан Андреас заради GTA. Но в случая ще направят и бомбастичен екшен с дизастър елементи. Той ще е локален май то дизастър, но няма значение. Добре. Преди да навлезем в сериозния разговор, искам да на нашия гост, който не знае, понеже от предното предаване с... талисмана Трайчо Булшита. с него той всъщност от Ед Каут нищо се роди нали, елемента с каската. Това е каската на срама, значи, който направи такъв знаменателен гаф. Ще трябва да си я сложи. В случая, нали, Хълки не може да си я сложи, защото е голяма главата. Си я сложи, но е окей. Okay. може да си я сложиш на е така. Нали. Самото присъствие на каската при някой от човека означава, че е направил гаф. Затова сега тук вето мето. Твоя гаф? Е моя гаф е, значи виж сега, ако не си забелязал... Не нека забелязал... не говорим в единствено число, изброявайки гафовете на него. Ако си забелязал, аз, понеже, нали, сега дизастър муви. Титаник е един голям дизастър муви с моряшката периска с пиятоса. Дай Посейдон, нали? Да, Посейдон. Това беше някакво момче. Да. Между другото, по Попай с Робин Уилямс е доста дизастър муви. Попай Сейдон. Че е доста слаб филм. Окей, това беше хубаво. Да. Въпреки режисурата на грандиозния Робърт Олтман. Да, да. Аз съм сигурен, че Елф, особено с тази фанелка, със сигурност би пуснал Леонардо Ди Каприо на вратата до себе си. Има място. Има място. Особено... Има място и в теб за Леонардо Ди Каприо. Защото винаги могат да... Можеха да направят едно такова спунинг върху това. Това не е някакво грандиозно епично конега от тема. Не, да, направо простатията владея е деска. Владая, владея. Владая. Кога бяха от владея? Това пара е нещо смешно си явно. Понеже имаме един страхотен почитател в YouTube, който нали, забеляза, че наистина нямаме алкохол в кадър. Това е защото не искаме да тласкаме малките деца към алкохол. Но очевидно, ние сме консумирали някакви субстанции. Не го правете това вкъщи, ходете по барове. Да, нали, правете го на местата, къде трябва. Disaster Movies. Кой иска да започне пръв? Влади. Той не иска. Аз доброволно в един Disaster Movies казва I volunteer Влади. Защото е най-тъмничен. Да, за жалост повечето жанрови представители на катастрофични филми са катастрофа сами по себе си. И според мен предстоящия аудиовизуален аборт с Дуейн Джонсън на скалата, Сан Андреас ще бъде поредния творчески, но не и финансов провал. Защото скалата на крилете на успеха на бензиновото порно, на сапунената драма Бързи яростни 7, ще изведе този филм до един приличен бокс офис, но самия филм е за мен е Poor Man's Roland Emmerich and even Poorer Man's Michael Bay. Трейлър изглежда изключително зле, невероятно генерично, невероятно посредствено. Дори и великия, страхотния Пол Джамати няма да успее да спаси този филм от творческата катастрофа, която със сигурност ще е. А ако трябва да отидем на другия спектър, топ
Дизастър муви, дизастър филм за мен е Титаник наистина на Джеймс Камерън. Но наистина дизастър. Това е грандиозен шедьовър на жанра. Титаник е последния наистина старовремски холивудски мащабен филм. Най-тъжното беше, че чух Камерън като говореше за Аватар, че сега ако трябва да го направи, няма да го, ще бъде целия CG. Докато това построяване на Титаник в реални размери. Титаник, да, страхотно. Всичко това е построено. Не само построено, ами голяма част от тези са правени от оригиналните дърворезбари там поколение. Дядо му е работил по... Той затвари пак пута в кора. Това човек... стълбището е правено от някакво дърво, да, дето е... Това е автентично изработка. Всяко едно манисто на дрехите е автентично правено. Всичко е изпипано. Въпрос. White Star Line... Въпрос. Зърната на Кейт Уинслет автентично направени ли са от... Е, те само са CGI, защото тя почти няма материал. Това беше това PG-13 Не, тя има много, много приятни физически дадености. И със сигурност става за карнално посещение. Между другото, рисунката, скицата на Кейт Уинслет е нарисувана лично от Джеймс Камерън. Ръката му е ръката от кадър, както... Едната ръка... Той е художник, да. Художник е. Той е нарисувал. Той е дизайнер. Не бе, не просто да си я сложи ръката. Той е нарисувал. Моите приятели, тинейджери, които тотално не разбират от кино. Който каза, че Титаник е тъп филм, не разбира от кино нищо. Аз познавам от колко. Каже, той е млад и му се вижда, че ръката е стара, възрастна. Топ, или аз гледам към нарисуваните цифри, аз не гледам... Това е ръката на Камерън. Това е гей тест. А ти си с фланелката на мюнхенски гей фест. Според мен трябва да видя. Трябва да видя. Знаеш ли, че жените трябва да имат само една голяма любов? Това за гърди ли говорим? Не, за твоите моряците. Няма значение. Това е като вица за... Това е като вица за Далай Лама. Make me one with everything. Също той. Тоест, моята любов са моряците, така ли? Няма значение. Давай нататка. Това, което Вади каза за Сан Андреас е много вярно. Той не се държи като някаква бедна версия на Роланд Емерих. Но според мен ще е по-добър филм от нова Роланд Емерих. Това, което всъщност е проблем на Сан Андреас, че изглежда като копи-пейст на 2012-та. 2012-та не е добър филм, но е ужасно добър дизастър муви в сцените си, които дава разрушение някакви. Yellowstone сцената е особено земетресението в Лос-Анджелес. Смазващо добро е. Мене не ме кефи Yellowstone, скоро го гледах, малко ми е CGI. Мен ми харесва повече Day After Tomorrow. Day After Tomorrow е по-добър като филм. Като разрушение. Не като филм, като типове разрушение. Значи мащабно е, готино е, пипнало го, някакси ми седи прекалено CGI. В Лос-Анджелес, нали, с вълната, с това има впечатляващи неща. Наистина има впечатляващи неща, но като... някакси това ексцесията ми го прави по-малко. Като говорим за Роланд Емерих и катастрофични филми, без съмнение, за мен върховният пример в кариерата на Роланд е Independence Day, Деня на независимостта, което също както Титаник, той е внушително зрелище, изградено най-вече на основата на практически ефекти, на in-camera effects и изглежда феноменално, изглежда и до днес изключително свежо, въпреки нелепата лейм драматургия и конфликти, развитие на образите, като разрушение, като мащаб и размах филма е ненадминат. Independence Day е страхотен наистина като филм катастрофа. Там имаш много пиро ефекти, т.е. практико ефекти наистина. Много са яки. Много са яки. Модели, макети. Те наистина разрушават детайлни миниатюри с разрушени зверски добре, заснето е добре. Наобратно, да. Другото, което е много хубаво, Independence Day все пак комбинира и другия жанр, който е Alien Invasion Movie. Той има невероятна първа третина с Invasion-а. Да. Много добро разрушение. Накрая след това филма става, разбира се, мистиката... пропаганда. Не, накрая е абсолютно... Не, е много важно. Няма лошо. Няма лошо. Писва се. Отиваме, нали... И conveniently пътуваме през космоса с някакво нали, летяща чиния, която не сме управляли никога, за да хакнем с някакъв Windows 95 вирус, някакъв Alien Invasion-like компютър. Трябва се пак да имаш някакъв solution. Нали? Те са избрали възможно, наивен, но възможно адекватен в контекста на този филм. Но явно не е бил толкова наивен, за да бъде използван десетки пъти, дори в един филм с по-интелектуални претенции като Oblivion, който свърши по същия начин. О, да. Да, между другото. Oblivion. Между другото, това... Няма значение. В Pacific Rim също имаше част от Инвест. По същия начин, но той нямаше претенции. Това, не го, това няма как на код, кой копира, между другото, в момента се чуват някакви сирени, според мен. Навън се вихри истинска буря, това е дизастър. Наистина, ако оцелеем до края на предаване, ще е страхотно.
другото важно ще оцелеем, защото все пак... Господ, не е намерен. Да, народите, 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 народите. А, другото, което е, Влади, като спомена Independence Day, това е много важно, че всъщност Independence Day е филм, който продължава една традиция още от 50-те години с Invasion... War of the World, първият War of the World от 50-те години. Имаше други science fiction филми, в които имаше разрушения с някаква космическа намеса. Това е една традиция, която реално се ескалира през 70-те години. Дизастър мувите със сигурност златната ера е през 70-те години. Иска само да кажа, просто че... Просто си такова ти искат, нали, да гръмне бомбата, нещо не, да не, се случи. Значи, това ще го обсъдим, предполагам, че Благой ще говори доста, защото мой любим филм Годзила. Цялата... Избягам и думата. Естествено. След края на Втората световна война с ядрената заплаха има една параноя, исках да се сета. Тя резултира първо в Годзила, който е качествен и доста филми за ядрена заплаха. И през 50-те години science fiction, фантастичните филми, хорорите имат някакъв отглас от това. И тогава има лек подем на disaster movie, страх от разрушенията, появяват се. Но Златната ера е наистина през 70-те години първия голям филм Летище, след това Посейдон, след това тоталната класика Ад под небето на Сена Ирвинава, нали, The Master of Disaster. Всичките тия. Преди да дотирам до тях, само че искам да кажа, че Independence Day излиза в годината, тогава се появяват още някои дизастър филма. Сега си спомням само... Twister. Туистър и Daylight с... Аз Daylight е много як. Харесва ми тоя филм на Роб Койрин и от Фонар. Или е година по-рано, или е просто предния сезон. Туистър е 97, 96, 97. Не, Туистър е 96. 96 с всичките. Така е. Значи някъде тогава се появява и след това 90-те години си спомняме, че излезнаха доста, ще ги обсъдим. Дори Independence Day, дори Титаник. Между другото... Deep Impact, Армагеддон, Вулкан, Данте, появява се. Изброихме и готови сме, това беше преданието за днес. Време на време това е типично за Холивуд. По някой път или е резултат на някакви културни събития, да кажем, както края на Виетнамската война се появят филми за Виетнамската война. Или бутането на кулите. Или бутането на кулите, ако искаш се появяват, обаче... Взривяването си. Обаче сега човек това се приема малко по-различно. Така е. Ей, кажи. Прибута си го това. Прибута си го. Чакаш го три... Ти сигурно 8 предавания да си го Истината да си го пробута. Че през 90-те е много, много популярно това събиране по двойки на тематични, даже поджанрови филми. Това беше преди по двойки. Върха на Данте. Върха на Данте с Вулкан. Да. Върха на Данте и Вулкан излизат в 12-та година. Армагедон и Deep Impact също. Да, обаче със сигурност, аз от сега ви казвам, чисто на масата, върха на Данте превъзхожда Вулкан. Вулкан е един от най-разочароващите дизастър филми, между другото. Томи Ли Джонс. Томи Ли Джонс не става. Слаб филм, скучен филм. Не е добре направен. Зле филм. Линда Хамилтън и Пиърс Факен Брозна. Данте е приличен филм. Много по-спорно е обаче Армагедон и Смъртоносно влияние, които и двамата са много успешни филми. Да. Да. Ама един е по-заради чизи моментите си. В Армагедон Брус Уилис умира. В смъртностно влияние всички умират. Не е така. Фродо оцелява в смъртностно влияние. Фродо оцелява. Не, има оцелели смисъл. И Улита Собиески. И Улита, да. Улита и Фродо оцелява. Не, беше ли Улита? Тя играеше Улита. В кой? Не играеш ли? Ако, бля, Жанна Дарк играеш. Не, между другото, представете си блокбастър, високо профилен филм от калибър на смъртностно влияние през 2015, в който наистина чак толкова много от главните герои и централните персонажи умират. Да. Спомнете си колко много хора умряха в смъртностно влияние. Да. Много и със главни такива. Да, именно. Да. Това беше интересно. И жена режисьор. Да, което е поредното доказателство за водената лоша... Не ми казвай. Лидър, мисля, че се признася. Да, аз я знам. Друг филм? Едно от най-добрите спешно отделение, спешно че мани милото. Спешно има най-добрия епизод телевизионен правен някога Love, Labor, Lost в ИАР, уникален епизод. Слушай, Спилбърг и Мими Ледър си говорят. И той и тя му казва, човек, как искаш да режисирам Миротворецът? Това е първият филм от DreamWorks, това е екшен филм, някакви неща. Как се справя аз с такъв жанр? И той каза, чакай ти, нали си режисира спешно отделение? Това е екшен сам по себе си. И всъщност той не има заради спешно отделение да прави Миротворец и после Deep Impact. Миротворецът ще провали. Не, Миротворецът е много добър филм. Дизастър елемент. Не е добър филм. Да, да, да. Има лайк готин, много лайк готин. Другото дизастър елемент, скоро ще има дизастър муви такива на терористична някаква. Да кажем, хипотетична ситуация, която тероризъм. Това ги имаш в G.I. Joe. Това тероризъм ли или е дизайн? Моя любим. Това любим, да. Единствената хубава сцена във втория G.I. Joe беше наистина унищожаването на Лондон.
Не, бе, остави това. Прекрасно. Чакай сега, кое е дизастър в случая? В смисъл, че има човешка намеса за Ерика Фосин. Да, можем ли да почнем, можем ли да кажем какво е дизастър? Еми не, защото в по-големия, чакай, в по-голямото разбиране е нещо природното, природният дизастър. Тъй сега, не уракан, така. Друг път имаш с инферното. Добре, имаш и Alien Invasion. Пак имаш ненамеса на човек, имаш пожар. Разбрах ти въпроса, обясня. Имаш за Disaster Movie, в който имаш някакво бедствие или някакво разрушение. Okay. Най-грубо казвам на това. Някакъв катаклизъм. Причината за това мога да е всякакъв. В случай извънземни за теб има. Да. Но не е защото са извънземни. Мога да е всичко. Може би аз обичам такива зарази, например. Ти казах зарази името. Затова не ходиш на доктор? Не. По друга причина, защото ми проверява нещо. Вика, тук имаш едно дете се проверява често, аз не му вярвам. И аз съм ходил там. Е, лъжиш ме, лъжиш ме. В който започна да иска да ти го проверява два пъти седмично. Да, и аз от тогава не ходя. Трябва да дойдеш пак. И да пиете коктейли след проверяване. Като Джой от приятели, дето. Няма значение. Зараза, Щамата Андромеда, на Благой любимия филм, Contagion, как го бяха. Значи, Disaster Movie може да бъде много неща. Това са филми, обединени от някаква идея, в която Благой каза Крис, и е възможно да е централна тема, да. Както тук. Възможно и да е нещо в покрайнините, което исках за нашите уважаеми зрители да обясним какво точно включваме като дизастър, иначе... И на тримата им обяснихме, вече си знаят. Четирима са. Да. Ай, майка ти ги гледа. Защото... Значи, четирима души, четири майки и бащи и така. Кой от каквото може, събираме и това и се гледа, няма проблем. Да има 8 субскрайбера. Да. Но другото, което, понеже стана дума за 70-тарските, на времето това, 70-те години, това е било също, което е сега Marvel. Те не са били особено смислени филми, но са имали невероятен магнетизъм имало към тия филми. Да. Зрителите са обожавали такива филми. Това го има и сега като пробуждане, но не е такава мания, която е била през 70-те. Сега вмъквам едно заглавие, което изобщо не сме се сещали за него. Мисля, че се каже Матине. В което Джон Гудман. Там имаше това е точно по време на ядрената заплаха. И примерно Джон Гудман е кинорежисьор, който има някаква. Но това е от параноя. Потка Майра. Смисъл, шата пака. Дай, шот не иска. Не кънт, значи ти си някъде между кънт и путка майна. Ти си потка майна в момента, ако продължаваш. Мидиокър. Говорим за Матине, където Джон Гудман. Кинорежисьор, пътуваш кинорежисьор, защото не му пускат на определени зали, и какво си, той има съвсем концепция. И сега големия спойлер, в един момент ги пускат там някакъв филм, който си гледат някакъв кежуал филм, че в един момент поне всички са наплашени за ядрената заплаха, то вмъква някаква сцена, при което се изглежда така, се едно се е сцепил екран и там една гъба гледаш в далечината, при което тия директно фърлят, насират се таки и тръгват да бягат с рутва кинуто, излизат навън всичко окей. Това е такова влияние. Това не е Disaster Movie, това е параноята. Да, параноята. Окей, файн, супер пример. Аз този филм не съм гледал от години, много добре си го спомням. Това ми е интересна тема, искам да чуя Влади и Благой какво мислят. Една от най-качествените експлоатации на параноята и страха от ядрено унищожение всъщност се появява в шедьовър директно след студената война, когато този страх намалява в абсолютния магнум опус на Джеймс Камерън, Terminator 2 The Judgment Day, където имаше едни от най-добре заснетите с пак модели, макети, миниатюри и практически ефекти. Сцени на ядрено унищожение. Да, съня на Сара Конър, особено е смазан. Великолепен. Като говориш за миниатюри, да, и това... А между другото, това до някаква степен, пряко или косвено, може би повлияно от филма The Day After, който е началото до 80-те и показва именно ядрен апокалипсис. Там, в момента, в който случва ядрен апокалипсис, много напомня визуално на Кемероновия Терминатор 2. Кемерън, who gives a flying fuck. Но принципно, Влади е абсолютно прав, Терминатор 2, макар той да не е дизастър муви в този смисъл, който ние говорихме, но той е пък точно това, което пък Дримов каза, той е в тая периферия на това нещо. И е смазващо добре, много добре остарял, почти се запазил технически както трябва да бъде. Той всъщност подмладява този филм, е като хубаво вино. Това е причината според вас? Тия филми да имат такъв невероятен ефект върху зрителя. Защо хората обичат да гледат филми, в които има катастрофи и разрушения? Очевидно, нали стихията, като някаква, може би, морално възмездие, може би някаква случайност, може би някакво наказание, не знам. Стихията винаги е била ужасно интересна за зрителя. Да. И хората винаги са се плашили, но и ги е привличало това. Моето мнение ми точно, нали, ако не си в центъра, ако не си в епицентъра на дизастъра, за теб е така, о, нали, фак, какви неща случат, нали, такъв си на ръба, трепериш, нали, някаква емоция изпитваш, не си там. И си файна края чувстваш такова релиев, си спокоен. Да, косвено си преживяване, без реална заплаха за живота ти, за всичкото ти здраве. Да. Но... Освен ако не преживееш земетресение 9 по Рихтер, докато гледаш катастрофичен филм и не ти може да не разбереш, ако е филм, не е ама има го и другия
чисто така, не комерциален, ами и такъв, тези филми обикновено са, понеже са скъпи за правени, има го блокбастър елемента да. И са кенди дизайн, да, ивент филми, голямо разрушение, което винаги е привличало масите и те се кефа да гледат разрушения сега. Да, лошира, ама един... те са свързани нещата, те филми... са свързани са, да, филмите започват да ги правят толкова много, защото виждат, че зрителите обичат да ги гледат. Аз преди малко исках да ви задам и въпроса, явно е, че в определени периоди от, нали, миналия век особено, тези филми са продукт на някаква, или си на ядена заплаха или на нещо друго, продукт са на някакви културни, политически, социални проблеми в момента и се появяват много филми. В друга степен са, например, 70-те години, вече е прекалено късно да говорим за ядената заплаха. Имаш студена война. Имаше, да, но там са друг тип. Но се появяват вече и чистия момент за Чичко Паричко, Холивуд, вижда, че се котира. Да, и после преди 90-те години тези филми какви са? Значи, докава, не виж, в 90-те години има Астероиди, Края на света, естествено е някаква тема, която вълнува абсолютно всички. Книги се пишат, лъжат се хора, Алена... Феномена 2012 година идва. Да, 2012 беше маркетингов ход от всякъде. Просто от малумниците изкупуват. Не е измислено заради филма. То го съществува от известно време. Той беше някаква социална... Филма е продукт на тази апарат. Да, точно така. Той е някаква социална деформация. Не, според мен се възползваха. Да, те се възползваха постфактум, но никой не е създал параноята 2012 за да запечели от него. Това е обратното. Не. Далече съм това. Има добре използване. Само Ева мога да реши, че 20 септември си го направили. Те са се върнали назад във времето, сложили, посяли със семето на параноята 2012, за да могат да направят филми и да спечелят. Тук е момента да кажем. Значи в контекста на Терминатор 2, който гледаме в момента, всичко може. Може да се ги върне назад във времето, талибаните да са. Може. Талибаните са назад във времето. Според мен това е далеч. Да, се завърнали. Далеч по-вероятно. Ишляма и Корана е най-ефективната машина на времето, между другото. Директно в розовата епоха отива. Добре дошли в пустинята. Даже и букви не могат да четат. Да. Един въпрос, момчета. Понеже знаем сега, че всичко се прави момчета за пари и понеже американците са ужасни експлоататори, демагози, експлоататори за друго, спомням си, че като стана 11 септември, спряха филма Collateral Damage с Бат Арни, защото... И отложиха два други. Сега, значи навръх земетресението в Непал, Непал ли беше? Да. Навръх Непал, да. Жертвите, излезна новия трейлър на Сан Андреас. Убеден съм, просто няма сила на света, дедо Боже, да дойде и да каже грешиш, нищо ти не вярвам. Няма човек, който ще дойде, ще ме убеди. Ако това нещо се беше случило в Сан Франциско и да пуснат трейлера 5 дена по-късно и този филм да излезе на екран. Никога. А те сега ще направят пари на базата на тази. Това е, според мен, е много сложен културен, социален и къвто идея. Морален проблем и казус. Според тебе, трябва ли да се пуска сега този филм на екран или не трябва да се пуска на екран? И защо в един случай ще не трябва, в другия пък може? Защото в един случай е Непал на майната си, другия ти е Америка. Не ги знаем. Това е нечестно. Не е нечестно. Не е нечестно. Какво? Когато, докато ние си говорим, примерно, докато ние си говорим някъде от друга страна на света, умира някой по някаква причина, която ние сме се пошегували сега. Примерно сме си казали, ходиш си пал на саксия на главата и някой мир от това какво? Няма да го коментираме, това ли? Не, просто имаш някакъв локален морал по-скоро. Нали, ако имало в някакъв град се е случило някаква бруталия, няма да говориш за това. Ще имаш траур, няма да имаш траур целия свят и целият свят да спре да прави. Ако държавата се случи нещо, има. Виж, ако филма беше от Непал, те ще да го спрат. Понеже ще има лойка. Изпитал затруднение на Непал или какво, лесно е да го запомниш. Обичам миризмата на Непал рано сутрин. Моята реплика. Но това е смисъл. Гадно е, кофти, обаче какво? След 2 години се прави. Примерно ето опустошително цунами. Накрая какво? Юан Макгрегор и Наоми Уотс. Взеха пари за това. Взеха пари в някакъв епиката. Ема той е драматичен филм, човек. Той в никакъв случай не е кешин на базата. А, не, взел пари ли? Не, този филм е драма. Той е един от малкото филми, които не е. Той е по-скоро conscious awareness. Окей, случайно се е като филм. Как да оцелем в цунами ли? Не, за семейство, за драма, за оцеляването на някакви хора. Именно да ли ще има готино на това семейство? Между другото, да, има няколко страни този въпрос. Адски интересна тема повдигна митачето. И от една страна, между другото, първият трейлър, който аз гледах на Сан Андреас, той също играе върху нотката на драмата, върху идеята за семейската драма, на семейната драма. Не чак толкова кешин. Да. Но това за локалния морал и за това, че все пак Непал е толкова далече и е бедна държава и е различно. И от друга страна имаш части на света в далечна Азия и най-вече в ислямски свят, където пък, например,
с супер модерни тениските, на които имаш самолетите с самолетите, които се врязват в кулите близнаци. И антизападни, откровени антизападни, антиамерикански мемове, които се харчат като топъл хляб. В Турция моята борба е бестселър. Да. Тоест неща, които в западния свят се възприемат като деликатни и културен горещ картоф, в други части на света са окей. Okay. Да. Така, ти като интелигентен индивид си длъжен да поемеш отговорността и за малумните, което е тъжно по някой път. Не е честно, да. Е, защо заслужавам каска, бе? И аз се разкарай. Защото сбърка думата интелигентен. Ай, тук имам и въпрос с наистина force of nature. Wrath of God. Да. Защото ако наистина, ако в Непал се беше случило чудовищна терористична атака, взела живота на хиляди хора. И в същото време Холивуд имаше филм на подобна тема и се опитваше да го експлоатира. Тогава може би ще да е по-сложно. И въпросът е, че този филм е предвиден преди тази трагедия. Теоретично, не, затова не е кешин, защото кешин значи да имаш нещо, което е популярно или положителен. Добре, значи контекста, на базата на това да спечеш. Тук не става въпрос това. Просто ми стана интересно и не, наистина не е, според мен, не е лесен отговора на това да кажеш ми да, правилно, не е правилно. Явно те са решили. Okay. Колкото Титаник, по-далече е на трагедия, толкова повече може да пренебрегнеш. Да, именно. Титаник, какво? Правиш го колко години? 83 години след дизайн, или 5 там колко са. Глуд ли си? То Титаник има филм година? За Титаник, 1912 има излезнал филм за Титаник. Документален. Аз говоря, не за кешин си говорите. Накрая да. Джеймс Камерън излиза с Кемерън излиза с статуетките и крещи I'm the King of the World. И отзад върви мемориум такова с измерените, нали, такива. Какво правим? Нищо. Това е като с вицовете за Холокоста, времето примерно. Времето руши всичко, как се казва. Просто минава време, може да се шикуваш за тия. Комедията е трагедия плюс само време. Само да кажа, знаеш какъв е бюджета на списъка на Шиндлер? Около 6 милиона. Не. Това е много силно превеличена цифра. Това е силно превеличена. Милиони и половина. Между другото, Вагенщайн, внимавай. Не, само ти кажа, гледай. Шиндлер бюджета му е около 25-30 милиона. Една значка е реално. Примерно, да. Знаеш ли колко печели в щатите? Близо 100 милиона. По света печели 350 милиона. 250 в Израел. В Израел не знам дали изобщо печели нещо. Въпросът е, че... Не, нямам идея. Пойнтът ми е, че това е абсолютно същото нещо. Обаче никой няма трябва да обяснява, че Шиндлер няма право да съществува, защото той е ауернес към тази трагедия. Да. Титаник също е ауернес към трагедията. Като кажеш ауернес, това за мен е някакво... Великият Робърт Дювал и Тери Гилиам се оплакват от списъка на Шиндлер, че се възползва от трагедията да се прави пари. Винаги ще намери винаги. Няма угодия, както сме казвали. За угодията трябва да се направи. За угодията, да, ма Стивън Спилбърг може, защото е еврей, нали? Да, може. Абсолютно. Е, това означава, че Кемерън трябва да има дядо, който умря на Титаник, за да прави филм за Титаник. Това е глупо. Не, това е елементарно извинение. Да, именно. Аз съм ти елементарно извинение. Именно, това е като в защита, просто защото има фанатици. Какъв си ти, бе, буфил, ти не си. Готово, Деро ми е мята. Да. Така може, нали? Като вица някакъв. Това е като Спайк Ли каза, че Тарантино не мога да прави филм за робството. Да, има такива... Курс за Спайк Ли. Ти си бял, не можеш да говориш за тия неща. Именно, да, абсурдно е това. Абсурдно. Няма или разбираме в един момент, че всички сме хора и това е, или няма да се разбереме никога. Това наистина кофти цензура са едно някой да избере, да е заснел сцена с разрушаването на чувствителен символ за определена група вярващи и да изреже тази сцена. Това даже се случва и благо е в предварителния разговор го маркира. Да, ти говори за един интересен момент, който и с Дримо коментирахме, че всъщност в 2012 година имаш сцена, в която едно от разрушенията е свързано с важен ислямски обект на поклонение. Каба. Да, и всъщност е имало заплахи, имало е притеснение, че ако тази сцена остане във филма, тя ще доведе до някакви форми на някаква форма на размирици, дори може би до терористичен акт. Още едно показателно, че някои хора са по. Емерих, според мен, си е оставил тъщастите вкъщи, отишъл е в монтажната, махнал е сцената и тя няма във филма. Дримът твърди, че той едва ли не е направил нещо правилно. Не. Аз вярвам, че този начин на мислене възпитава подчинение. А те забраниха интервюто филма. Аз не оправдавам. Да кажем те, тази сцена е една от 150 сцени с специални ефекти. Ма вътре имаш разрушаването на Сикстинската капела. Защо да нямаш разрушаване? Окей, да, защо да имам същия символ, който... А защо не бе, човек? Това е въпросът. Защо не? Не, защото идва повече. Защото едните се падат. Не, може да идва повече. Не, защо може да идва повече. По-скоро обогатява картината. Да, това е често логическа грешка. Ти правиш едното сесе на другото. Може тази сцена да е отрязана не, защото е било. Това вече е спекулация. Аз знам, че официалното становище на Емерих и на компанията, че е отрязана. Това не е изолиран случай.
не е случай в вакуум. Знаме, човек, забраниха интервюто. Това е поредица. Това, интервюто е това друга... не е, според мен не е редно, но аз не мога да се сърда на Роланд Емерих. Ако някой е дошъл и му е казал, човек, ако това останеш, ще ти убия децата. Емерих, Емерих няма деца, защото е хомосексуалист. Жив и здрав, да може си осиновил. Аха, видиш? Неговите деца са неговите филми. Между другото, да. И всичките думи са катастрофични. Не, ама, знаеш, всички си прилича. Да, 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 Емерих и ясно. Ако ти си тръгнал да правиш... Дин Девлин гаден ли му е бил? Дин Девлин мисля, че е хетеро. Той е скучен, да, той е хетеро. Добре. А гледай сега, принципно Емерих, това, което той казва правилно, че ти понякога трябва да решиш да искаш да запавиш своя живот, живота на близките си. Не. Но ако ти си тръгнал да го правиш, няма как да не си е дал сметка какво прави. Затова говорихме, да, ама той... Затова давахме е да аналогия сметка... с Сам Харис, който с Вай много харесваме, който е посветил последните 10 години от живота си, за да храни исляма, знаеки, че това застрашава живота му. Но той е взел да, морална позиция, защитава я до край. Ако това си го взел като решение, както и има войници, отида да защитава държавата, аз не съм човек, който би умрял за държавата. Си наречи ме путка, педерас, не знам. Аз ще нареча, разумен човек. Защо? Разумен човек. Защо трябва да... Първо зависи от държавата. Защо аз трябва да си губя моя ценен живот, защото има някакъв малумник там, защото му пречи? Е, са вече цензурата ще ни ревек. Факов! Не, аз съм съгласен случай с него, но това е изкривяване на аргумент. Краен на индивидуализъм. Ето, ти си носител на събичния ген. Преди извънземните... Искам да оцелявам. За какво? За какво си... По принцип, всички тук сме наясно, че национализъм е глупаво нещо. Не, ти много дизастърско влезе, смисъл. Почувства се застрашен. Как съм по-дълг курс за хората, които не харесват War of the Worlds на Стивен Спилбърг. War of the Worlds е много приятен филм. Каската е при тебе, въпреки Том Круз. Сетих се, защото видях оригиналния. Не, технически, като форма не мога да го отръчеш. Филм изглежда прекрасно. Прекрасен филм според мен. И освен това е много по-близък до книгата. От първата версия, която за тебе се вижда. Като настроение. Като искаш да ти е по-близък до книгата, си четеш книгата. Ами хубава книга. Еми хубава книга, окей, въпросът е че. Какъв ти е проблема с War of the Worlds на Стивен Спилбърг? Не ме грабва. Не ме грабва по спилбърговския начин, по който ме грабва делите филми. Няма е, за мен я няма. Той е тъпкан с Спилбъргови моменти. Да. Нямам проблем с Том Круз, нямам проблем с Дакота Факин Фанинг, нямам проблем с Тим Робинс, нямам с никой един от тия. Е, визуално и така нататък, технически. Бе, сцените в бараката. Сцените в бараката. Сори, не ме грабва. Самото разрушение, първото излизане. Няма я тръпка, няма това емоционалния заряд, който... Само секунда, това е момент, в който анфрендвам отново. Няма ти останат приятели, брат. Духай супата и вземи тази каска. Това е безумно. А, не, виж, имаш право да не го харесваш. Всеки има право на грехове в този живот, бате. Но принципно аз го харесвам много. Нека да го кажа така. По-голям грях е, да не харесвам Watchmen, отколкото да не харесвам War of the Worlds. Да. Това е така. Окей. Съгласен съм. Признаването, грях е да признаването на един грях те прави по-малко. Какво беше признат грях, половин грях? Това са да, човек, етки... Това е на мен ли го казваш? Едно пикане, половин ебане. Същата идея е. Но две пикане. Явно някой, дето нито е пикал, нито е бал, нито грехове. Грехове е изповядал и други. Имам предложение процедурно, да се върнем по темата лекичко. Имате ли си любимо разрушение от фими с дизастери? Финалното разрушение на смъртоносно влияние е разкошно. Добре. Със сигурност. Не ми е любимо, но е много яко. Естествено, потъването на кораба. Както споменахме сцената в... Но най-любимото ми е... Потъването на кораба в Титаник? Да, потъването на Титаник. Едно от най-любимите ми разрушения е всъщност разрушението на света. Поетичния монтаж от атомни гъби, с които завърши наистина един от най-великите филми създавани някога. Доктор Стренджлов, или как спрях да се страхувам и се научих да обичам бомбата на Стенли Кубрик, който, както е спомена Даринов, не е дизастър муви в същността си, но експлоатира темата и завършва с разрушение. И разрушението, края на света никога не е изглеждал по-красиво и по-поетично. Майн фюра, I can walk! Кажете си вашето, аз си кажа накрая моето, за да си задържа каската. Еми аз Титаник ще я кажа, обаче малко да скандализирам тук пуританите. Ще кажа, че Армагедон... Е, кур за тебе! Добре. Ето, човек, много обичам да си пускам, според мен, но, Майкъл Бей е майстор на разрушението и разрушението изглежда... Армагедон е мой началото на Нью Йорк с... И гаврата с Годзила, между другото. Гаврата с Годзила е He's eating my Godzilla! Жестоки, има монтажна грешка. Това е окей. Между другото, моята любима дизастър сцена е в Годжира, 54-та година. Демонстрация, точно, демонстрация, за да че гледа. Не, аз много харесвам сцената, която разрушава Токио.
зверски добре и понеже наскоро гледах Godzilla. Не харесва, и в новата година имаше супер разрушение. В новата година имаше, но всичко това е рефлектирало старата. И другото, което много харесвам, то е свързано с филм, който не съм особен фен на този филм. Той друго харесва, Knowing. Последните 5 минути на Knowing са смазващо добри. Аз харесвам целия Knowing. Сцените с катастрофи вътре също са добри, но финалният апокалипсис изглежда водяващо детайлно, много истински изглежда. Добре, понеже сега ти ми открадна Армагедон. Не знаеш, не, няма какво ми се извиняваш. Но, айде, нали, и аз ще да кажа Армагедон. Не искам сега пак да скандализирам, просто е така ми идва отвътре. Слушай, си каската, очакваме го. Като говорихме Зад под небето, аз като малък го бях гледал този филм. Но, примерно съм го гледал, не знам, на някакво 5-6 години съм. Още не съм, не знам, пикали ми се, ебели ми се, какво ми се прави. И си го спомням, това е скана, така, така, това е на някакви елементи. След време, гледам, умири трудно. И за мен това беше същия филм. И си казал, абе, това е ония филм, дето гледах, това беше ония филм. Това е много яко наблюдение. И известно време, не, известно време бъргах ад под небето с умири трудно, небостъргача на Катоми. Това е нещо, дето сме говорили толкова пъти и миналия път, и по-миналия път, пак са за идеята. Естествено, че когато има хора затворени в едно пространство, на някакъв етаж на голяма сграда и не могат да мръднат, дали ще е огън, дали ще е терористи, дали ще е нещо друго, естествено ги открием тези паралели. И оцеляването на хората, които искат да оцелят, е, как се казва, универсално. И вече работиш с допълнителните елементи. Тук ще имаме едно ченгенце, там ще имаме... Вече деталите разграничават едното от друга. Това, между другото, въобще и през закълване ми беше минало. Интересно наблюдение. Това за мен е особено спорт. Ад под небето е бил номиниран за най-добър филм, нали? Ако не се бъркам. Къде? Митко тривията. Митко тривията все пак. Митко тривията. Аз дори като бъркам съм прав, деца вика. Ако трябваше да стана. Той като се бърка винаги и се изправя. Готин филм, но аз предпочитам Посейдон. Адвенчър Посейдон, не Посейдон. Да, Посейдон Адвенчър, новия Посейдон, който много очаквах. Фен съм на Волфганг Петерсен, според мен е кадърен режисьор. Това филм Perfect Storm е любим и той е дизастър му. Да, okay. И много очаквах. Понеже от време на време храним Марк Уолбърг, той там е готин. Да, той... да, и Джордж Клуни е супер. Посейдон новия е такъв, направо е атрошъс и в този филм има само една яка сцена. Само заради това си заслужава да си изгубиш от времето. Това е отдавянето на Кърт Ръсъл. Той е звезда. Знаем, вече не е изненада, ако умре някоя звезда. Това от психо не е изненада. А, добре. Обаче начинът, по който е направен, как седи в кадър и така диша под вода и се задушава, е просто прекрасно. В смисъл, има малко кино, има много емоция. Има нещо още Грин в Казино Реал. И има много драма. Не, той добре. Е преди. Не, между другото. Не, нещо общо. Отдавянето си е ужас и това да видиш как се... Например, герой, в първия филм има герой, истински добър филм с дебелата жена. Беше жестоко. Да видиш как се дави човек и да усетиш се, не че съм си давил, да усетиш, че е истинско. Такова си е motherfucker disastrous. Някои филми или някои филми, които смяташ, че сме пропуснали? Мисля, че не споменахме един от любимите ми филми, като бях дете. Катастрофични живи. На Франк Маршал. Знаем кой е Франк Маршал. Да, знаем кой. Не, знаем кой е Джон Малкович. Спомням си за първи път, като гледах катастрофата в началото. Самолета просто мега впечатлен бях как се го направи. Наскоро попаднах и беше така малко... Остарялечко е. Пак седи добре, пак е... Между другото, в Jurassic Park катастрофата в третия филм много ми напомня. По същия начин някак се щупи самолет. Да, не, то Франк Маршал го кажеш и живи. И много ми хареса и това е един... част от катастрофичните филми, които са така не задължително по действителен случай, но нямат такъв... да кажем, някаква заплаха от природно естество, не е извънземно, да, не е някаква така глобална заплаха, по-локална. Има няколко интересни примера, дори един от най-любимите ми филми последните години, United 93, терористичната заплаха, също по истински случай, може да влезе в тази категория за катастрофичен филм. Хора затворени на едно място, естествено има и на земята, но все пак е концентрирано горе и този тип катастрофични филми вече може да дигнат малко нивото извън чистия спектакъл, да разгледат някакви такива по-интересни теми и вече да претендират за един вид истинско кино. Нали? Ад под небето го споменахме, който бил номиниран за най-добър филм, но все пак той е филм-спектакъл. Докато тези са от типа, дето самата катастрофа и
има второстепенна роля и нещата, които се случват допълнително са по-да. Между оцелените и така. Да, катастрофата и след това самото оцеляване. Mm-hmm. Пак има, те оцеляват в природа и сега докато говорих с Михрум, но той не е, според мен не е катастрофичен филм. Но е много близко. Този с Лиам Нисън с вълците. Грей. Той може би е кричър фичър. Той е сървайвал кричър фичър. Всяка спомена кричър и той е по-скоро кричър филм и Дамист. Дамист реално ти е апокалиптичен до някаква степен. Дамист венчава няколко жанра. Имаш и хорър, чист хорър. Имаш хорър, имаш монстър муви, имаш апокалиптичен филм. Той реално е форма на дизастър, защото то се случва. Да, мисля, че бих го броил за катастрофичен филм. Дизастър муви не е жанр. Аз съм виждал няколко пъти да го споменавам жанър. Той е някакъв поджанър, в който може да работи и доста често работи в други, нали, фантастика, ужаси и такова. И затова е интересно като... Да. Не знам, може би го споменах, обаче аз не се сещам, защото имам кратка памет. Земетресението от 72-3. Го гледах за пръв път, бил съм 7-8 годишен, бях зверски впечатлен. Сега ако го гледам, разбира се, няма да има този ефект, но е винаги актуална тема. Едни от най-големите класики. Изглежда добре за своето време. Съгласувай, бе! Капале. Иначе, ако говорим за филм, който е дизастър муви, но има емоционален и психологически момент, свързан с персонажи, аз харесвам Deep Impact, именно защото е не само зрелище, но и много емоции, много драма има вътре. Любимата ти сцена там? О, сцената на плажа. Тя работи, между другото, в сцената на плажа... Както казваш, о, сцената на плажа, тя е някаква любовна сцена. Нещо, което съм пропуснал. Тя е любовна. Да, тя е... Нещо, което съм пропуснал и асоциираш филм с този филм. С Антони Пъркинс, On the Beach. О, той е класик. Прекрасен филм. Е... Точно... Той е апокалиптичен, но също... Антони Пъркинс? Аз съм забрал кой Психо. Да. Но той... не, аз виждам, че прекаляваме с розите и виолетките и позитивното гледане. Антони Пъркинс. Да. Да, бе, така, да, така е. Той се пише, той е Норман Бейтс, точно така, да. Защото ти казвам Психо и ти не, това не, е друго. Не, о, извинявай, обърках On the Beach с Психо. Не, бе, човек, бе. Няма да се очуда, бе, момче. Няма да се очуда, ти си такъв лейбове, мислям, че... Ти, какво трябва да кажеш? Виждам, че прекалихте с виолетките и розите и позитивното осмислене на качествени катастрофични филми, и затова искам да соча вниманието ви към един наистина... Катастрофа. Дизастър филм. Знам какво ще кажа. The Happening, Night Shyamalan. Това е случай. Наистина влезе в популярната култура като един от най-лошите представители на всеки жанр. Той със сигурност убил неща. И там нямаш разрушение, нямаш спектакъл, имаш опит за социална алегория и за разгръщане на някакъв по-интелигентен апокалипсис. Има мистери елемент. В крайна сметка се получи растението от връщата на удара. Но има много хубаво начало. Първите 15-20 са самоубиващите си хора. И дори най-лошите филми на Шамалан има нещо, освен може би The Last Airbender. Дори в най-лошите филми на Шамалан имаш нещо, за което да се хванеш, но в крайна сметка е абоминация. И в Last Airbender има къде да се хванеш за... Изхода. Аз Last Airbender го гледам и не ми пука някаква детска... Тъп беше. С теб го гледахме, да, беше много тъп. Най-тъпия филм ли е на света? Ми не, ама това леко тъкмо започнахме се започнаваме. Другото, и го гледах и се почувствах. Той има репутацията ли от най-тъпите филми като на света? Като каза най-тъпия филм на света и говорим за катастрофичен филм, аз сетих за един филм, който може би е най-тъпите филми на света. Кой? Много добре лови нишката, посоката ми на говорене. Географията на мисленето ми лови. Потъването на Созопол. Потъването на Созопол, беби. Звучи ли като катастрофичен филм? Звучи като катастрофа. Звучи като филм катастрофа, да. Е катастрофа, да. Не знам за какво става въпрос в тази така. Никой не го е гледал, обаче сега пак ще има пак. Човека, който не гледа, обаче коментира. Но имаш един български филм Яйцето, който имаше катастрофичен филм. Бащата на Яйцето. Той е много зле този филм. Някакъв сюрреализъм. Той е опит за гротеск, той е карикатурен сюрреализъм. Това е опит за... На Николев точно така и телевизионен филм, доколкото си спомня. Да, Николев, кажете ни добър филм на Николев. Аз съм гледал два негови филма и двата, после ходих на лечение. Да. Кошмарно нещо, но Бащата на Яйцето беше нещо като апокалиптично, дизастър. Имаше опит за фантастика, полет на въображението, weird stuff. В крайна сметка беше полет на лудото безбарие беше. Фисис. Полет на такова. Кошмарно тъпо беше. Но потънването на Созопол. Добре, блокбастерите са ясни, тези, които са продиктувани от някакви социални събития са ясни. Нещо, което много ме дразни, напоследък тези B-мувита,
те голяма част, нали, от катастрофичните филми са бимовите, но напоследък с Sci-Fi Channel, с някакви... Hallmark нива. Това е Z-movie. Това е Z-movie, да, обаче добиват някаква популярност и правят с CGI, я позволявам, нали, малко по-ефтино да. Да се направят. Изглежда ужасно отвратително. И е пълно... Имитации. И като фана нашите да гледат нещо такова по телевизията и просто поводява, но гледат се такива. Метеорита, да. Торнадото, земетресение. Има такива. И излизат в нашественическия дей. Излизат в същата година, примерно, по времето на Deep Impact, когато се очакваше Deep Impact. На Asylum, Кешини, обаче не, те се произвеждат на конвейер разни не, те са ясни, те са, телевизионни. Те са част от обсесията на съвременното поколение по иронично забавление. Защото е иронично. Виж, толкова е лош, че е добро, алабал. Между другото, филма, най-флагмана, The Poster Boy на тези филми, е всъщност филм, който венчава sci-fi, bullshit, Z-movie, creature feature с катастрофичния жанр и това е Sharknado. Да, което е... Това е тук The Poster Boy. Тук е защото да покрием с... С Shark... Не, преди да покриваш Sharknado... Не, Sharknado, не, а това с летящите шарпове не е ли по-як? Е, да, това ще е за него. Sharknado беше за бейбис. Не, това с нацистите. Това е друго, да, Flyshark. Skyshark. Това е мета на мета върху метата. Ще покрием и с него, ще покрием с него. Зомбита нацисти, самолетен дизастър, плюс... Исках да кажа... Плюс creature feature, да. Че сме виждали... Z-movie style филм Hallmark и sci-fi, направен с блокбастърски бюджет. И срам. Класически дизастър муви. Британик. Ядрото. Ядрото. Имаше готини, например, разрушаването на... Моста? Не, на Колизеума. Аха. С светкайцата. Беше готин. Беше рип-оф на Independence Day. Аз сцената с Моста харесвам много. Да, файн, има файн. Обаче филма е... Много е трошъс. Там имаше филм, там който беше със славата, дето влезнаха. Да, е, те са дето центъра, купаят да. С една и влезнаха в една кухина с кристали. Там беше май. Може би това беше не лошо, имаше някакви отделни моменти, които искаш, това е готино, обаче не. Нищо не спасява това. Е, това е малко като някой му е хрумнал нещо и решил да направи цял филм. И е тотално научно... Абсурден. Абсурден, докато Deep Impact, който го споменавам, освен драматургичните му качества, не. Той е доста добре издържан. Deep Impact е издържан много. И от научна гледна точка, за разлика от Армагедон. И на Благой любимата сцена, нека аз да спомена моята, да, аз си плача почти в кораба, когато се сбогуват. Плачеш с слепи сълзи. Да, с слепите. Там човек, който трябваше да се сбогува с жена си, няма какво да кажа. Знаеш какво искам да ти кажа, скъпа? В смисъл, да, любовта бе. Няма нужда от думи, аз бях... Да, измий чиниите. Да, да. Обаче след това си пускам. Да, прости салата. Плането. След това си пускам Армагедон първите 15 минутки. Какво е това? Аз Армагедон се... Аз харесвам Армагедон съм... първите 5 минути си як, защото там има динозаври. Макар всичко... че е отдалеч, защото е само планета Земя преди 65 минути. Е, това е, интрото е жестоко. С... Интрото е много яче. Няма да се такова... А, Disaster Movie, динозаври, новата версия на Ной. Доста интересен дизастър. Ной е дизастър муви, реално, да. Така ли? Ма така, ми реално е дизастър муви. Да, някакви хора ги атакуват на водените от сега. Прото дизастър филма. Атакува ги на водените. Прото дизастър, това си е майката на всичките дизастъри. Не, историята, да, това ти казвам. И отново там, прекрасно е прекрасно. Е, аре, щом ще вадите от библията, епа и това. Епа, кое? Епа, кажи ме, ме. Епа... Екзодъс, да, там имаш тети скакал. Там имаш 20 дизастъра, колко са. Тети семки по чакъл в дробовете, всичко имаш. То цялата Библия е дизастър. Да. Той е тя преди всичко морален дизастър. А, добре де, а в Но имаш наистина... Тоест всички филми от религия... Но е дизастър. Но е отговаря, освен това, накрая имаш и също морален дизастър с инцеста, който трябва да се случи. Да, трябва да има инцест. Трябва да има инцест, трябва да има веселба. Интересно. Говорейки за инцест, трябва да се следи и Game of Thrones, трябва да се следи и True Detective. Всичко, където може да има инцест, трябва да се следи. Всичко, дето да има, да. Да. И да се прави. Вие Владая посягате ли си? Не. Защо не си ни показал сестра ти? Защото прилича на брат ти? Аз се познавам сестра, от факт. Вярно не си виждал сестра. Аз не съм, наистина. Даже прави хуй козунаци, не е така? Да, страхотни козунаци. И в Илинойс правят, не в Илинойс, кой беше ми щат долу, дето правят си клопи. Освен козунаци правят си клопи. Ти си американец. Как ти де? The War of the Worlds не ми харесва. Не. Каската трябва да ти дадат, ама не си я пускай. Супер ми е сериала.
Не. Ей, спомняте ли си сериала с Името на безсмъртните? Ето е от Хищника. Да, тройната ми е любим, е така. Жестоко беше, аз си го бях свалил наскоро. Как и така, е ти влиза, палец им влиза в устата. Бали си ръката, човек от ръкава и тука и през ризата. Името на безсмъртните. Така, Been there, done that. Така, Earthquake, нали го споменахме? Earthquake го споменаха, да. Той е класика, той е една най-големи класика. Това причам на Хотел Плиска тук, където се... И ефектите са му добри, и сам... Той е Хотел Плиска и без земетресение. Знаеш как го правят земетресението? Да, бе, да, ясно. Пратят камерата, ние най-вероятно имаме много такива кадри. Още един от Ирвин Алън, Руин, когато времето изтече. Мисля, че и той беше с... Деня, в който земята спря се върти. Не. Това е за един вулкан, за един хотел. Тот, обсъдихме ги те, нали? Вулкани... Вулкани Данте Спик, да. Да. А Твистър? Данте Спик също е по-близък. Твистър! Твистър е супер, бе. Твитър! Твистър и новия му побратим. Значи, когато излезе Твистър, всякакви други филми излезнах по два, по три и почнаха да се експлоатират от Холивуд като теми да изкарат някой лев. Твистър е единственият филм, който изкара там над 100 милиона за 250 дизайн. Милиона им. Да, окей. Okay. Бокс офисите пак. Който не, тая тема за торнадата не беше експлоатирана от Холивуд до миналата година. Торнади. Туистарите им кажи, смерчовете, смерчи. Ветровратите. Въпросът е, че миналата година някой от вас гледа ли филма Into the Storm? Не. Който бяха яхна и там някакви CGI. Но прочетах всички новини в Operation Kino. Между другото, от първия трейлър се надъхах на летището, като отидох и като дигна 5 Boeing 789, както са им номерациите, че не ги знам. Изглеждаше впечатляващо наистина. Ов самолети и Роланд Емерик в едно. Но... Веднага се сещам за грамаданския руски самолет, при което ония шупар каза, обръща такова и It's Russian. Сеща се от стената 2012-та, дете се чуеха дали има... Не. Артеми, бе! Ние ти фиг ги забравяме бързо, между. Това е 2012-та, бе, бате. Накрая на 2012-та имаше епично парти в един бар, който вече не съществува, ние бяхме там. Парти за краната. Awesome. Между другото, не знам дали го казахме в ефир или извън ефир, в някои от междучасите може да е било. Че скара бар само ни пържат. И това е вярно, Дева. И че се изпържихме от кеф на Cloverfield, който се комбинира двете неща. Да. Cloverfield комбинира и Monster Movie, и Disaster Movie. И Лев го няма, липсата на Лев и Disaster Movie. Лев харесва много Cloverfield, което... Да. Е хубаво. Cloverfield е супер филм. Доста найс. Влади има забележки, че не го показват. Не мога да толерирам подобен филм. Стига бе, човек. Не само за... Не, това е в... Заради това, че е реалити формат ли? Не, че не го да, показвам. Да, то формат и, да, и самия формат. То формат ми работи. Ма това, че монстрът го нямаш, това в случая работи много яко. За пълнометражен филм си. Да, ма накрая знаеш, че не е фан футидж това. Просто е чехия. То условно реалност, това е маниерен филм, това е ясно, но е съспенс. Ама да речем, че не е уши го забрава, няма да забрава 2012-та. Как не те е срам да го кажеш, човек? Плюс това, suspension of disbelief, знаеш ли какво значи? Но ти не гледам Супермен, хората не могат да летат е баси тъпия филм. Бе, я напусни киното, бе. Две каски за тебе. Ще запомни 2012-та, няма да запомни Cloverfield. Абе, я моля се, мокни ти. Да, добре, понеже не, влизаме в... Новата Годзила превъзхожда Кловърфи във всяко много. Аз... Влизаме в лични, класа, нападки, да. в лични нападки, нахватки. For the win. Във всякакви... Е, това тук е епично, има една много хубава смърт на... Е, свърши, край, да. Край. Та, добре, Дринов, искам специално да те питам. Смяташ ли, че пропускаме нещо и имаш ли какво да добавиш? Пропускаме милиони неща. Не сме говорили от преди 50-те години, за нито един филм не споменахме. Disaster Movie-те не се появяват 50-те години. Things to Come на Похърба Плел, той е 30 някой, 40 някой. Абсолютно тотална класика. Даже един-два за Титаник има. Това беше пример, който аз щях да спомена. Много неща не споменаваме. Сигурно забравяме и любими филми. Сега като кажем стоп. Е, окей, аз общо, за това... Дето очертахме едно прилично такова... Дам ти шанс, защото тръгна и да... Не, в момента, в който да се качвам да на самолета, предаването, аз ще се сетичка. Ей, Apollo 13. Гравити, добре, че ми казвам. Гравити, според мен, е як дизастър филм. Защото им се чупи станцията доста е як дизастър. Защото им се чупи станцията ли какво? Да, оцеляване в оцеляване. Имаш темата за оцеляване. Сървайвал му. Случва се някакво... Той е камерен дизастър. Ма той е само в един космос. Не, някакъв космос, брат, след сързията. Той е само в един космос. По-бре си в театъра. Като живи, тоя път... Гравити не е фантастика, той е някакво такова... Еми той е като Space Cowboys. Не, наши не, американците не, затова не е имат speculative или как се произнася, да, fiction и science fiction. Да, да. Един вид, да. А Аполото, защо само го споменай го такова? Аполо 13 е същия тертип хората, случва се някакъв такъв технически дизастър, оцеляват
як филм. И, дай... за малко Том Ханкс да направи хетрик, три поредни Оскара в години. Бе. Не можа. Е, той не заслужава там много. Защото Mad Max Braveheart взе, което е много яко. Ха-ха-ха-ха. Бил Пакстън е супер. Както и да е. Добре, няма какво да кънтрибютнете повече, да кънтрибютнете. Да. Така. Благодаря на Влади, Мир Апостолов, Благой Дринов и Димитър Иванов. Switch, свингнах ви, твистърнах ви. The good old switcheroo! The good old switcheroo. Затова благодарим и на вас, че отново издържахте до края. Много е интересно как успявате винаги до края да го направите. Subscribe, абонамент в любимите ви канали, дали ще YouTube или VBOX, няма значение. Искаме да ни следвате, защото ние много се вълнуваме, когато има обратна връзка от ваша страна. Продължаваме да правим Inglourious Kunts. Следващия епизод нямам никаква представа каква ще е темата. Аз и до сега нямах никаква представа. Просто идвам и си говорим тук. Страхотно е. Така че бъдете с нас следващия път. Inglourious Kunts. Out. Чао, чао.